темата, която днес ще разгледаме, това е промяна на реалността. Тази реалност, която непрекъснато ни заобикаля. Какво е всъщност реалността? Това е всичко, което виждаме, което е заобикалящата ни среда, всичко, до което може да се докоснем. Не случайно реалността я възприемаме с нашите сетива. Това, което може да видиме, това, което може да чуеме, това, което може да подушиме, това, което може да вкусиме, това, което може да пипнеме, нашата реалност. Много интересно е, че ако не може да включим всичките сетива, обектът е много далече и само го виждаме, тогава възможността за това, което виждаме да е реалност, намалява. Тоест, ако си представяме, че има принцип, в който нашата интуиция е съставена от тези пет сетива и те всъщност разкодират това, което идва като информация, за да разберем дали това е реалност. Ние, ако използваме само едно сетиво, в случая, ако виждаме отдалечени обекти, това е много вероятно да е реалност, но е възможно да е илюзия. Защо? Защото ние само го възприемаме с едно сетиво. Много интересно е това с гърмотевиците, с светкавиците, защото ние знаем, че звукът се движи по-бавно от скоростта на звука, се движи по-бавно от скоростта на светлината. Затова, когато блесне светкавица и звука закъснее, тогава ние, нашата сензорика се обърква и реално погледнато се чудиме какво става, особено децата, защото не са преживели това нещо. Трябва да се получи знанието за реалността, в която живееме, за да може да разбереме всъщност, че има забавяне. Това забавяне с тези скорости, които са много интересни, защото разликата е само в километри и в секунди. Нашата сензорика, за това с което почнах, е нещото, с което ние обединяваме различни принципи, различни реалности, за да може да изградим нашата реалност. Точно с пет сетива. И тук ще дам пример с Хъбъл, примерно телескопа, който на времето, когато го пуснаха в орбита, можеше да вижда само огледално, т.е. с огледало да приема изображението от космоса. Впоследствие се качиха горе и му поставиха инфрачервен и ултравиолетов сензор, което всъщност даде много по-ясна картина за това какво е космоса, как се представят нещата в космоса. Така че ето ви още една друга реалност на нещата, да кажем по-ясна. Науката почна да си обяснява обектите, които се намират и са отдалечени от нас, какви са. Приятели, днеска избрах да говоря за реалността, но нека да не отиваме повече в космоса, да се върнем на битието ни, защото реалността това е нашето битие. И ако работим повече с емоцията, с чувствата, с мислите, това означава, че ние наистина влизаме в други реалности. Какво означава това? Дали означава, че хората, които въобще не мислят, дали всъщност има такива хора, или хората, които по-малко мислят, те наистина не влизат в толкова много реалности. Всъщност отговора е много интересен, защото наистина, когато се замислиме върху нещата и влизаме в емоциите, в действията и в последствие влизаме в съня, който непрекъснато повтаря тези наши емоционални действия, които имаме от ежедневието, това означава, че сънят, и те ни се повтарят, сънят ни подсказва тази наша реалност, въпрос дали сънят е реалност, тази наша реалност, която се случва там, ни дава информация с какво да работим, че реалността в нашето ежедневие или е хубаво нещо, което е вътре в това ежедневие, да го променим. Точно затова сънищата се тълкуват, голяма част от хората им обръщат изключително внимание, аз също го правя. Но за мен, аз знам, направил съм си плана, схемата, как работят сънищата и наистина, когато човек прекали в емоцията през деня,
когато вечерта аз съм я давал тази практика, не изчисти емоционално деня, се появява сън, в който има предупреждение човек да може да влезне в реалността, в която е написана. Тоест, това, че ние имаме план, по който действаме, душата ни иска да натрупа опитност по този план, по пътя, докато върви, е смисъл, в който ние натрупваме наистина тази опитност. Така че, ако имаме прекалено много емоции, знайте, че нещо не е наред в нашата реалност. Разбира се, ние влизаме в други паралелни реалности, имаме тази възможност и веднага изчислителната мощ на нашия мозък заедно с Вселената започват да изчисляват възможности как ние да се проектираме в битието. Така че да затворим една врата, за да могат веднага да се отворят нови други врати. Тук веднага давам принципа, в който е хубаво да знаем, че е хубаво да изживяваме наистина паралелните реалности, т.е. тази реалност, в която живеем на максимум, на макс. Какво означава това? Ако ние не живеем тази реалност, в която се намираме на макс, защото реалността означава от латински, означава, ако не се, реалис беше точно така. Реалис от латински означава действие. Или от гръцки беше, не се сещам, не си спомням. Което означава, че реалността е действие. Действието означава ние наистина да сме активни. Тази паралелна реалност, в която живеем, е хубаво да направим максимума, защото ако ние не направим в тази паралелна реалност максимума, това означава, че в другите паралелни реалности, където и отиваме, в нашите емоции, където затваряме вратини и се отварят други врати, няма и там да го направим. Затова, ако направим така, че живеем в пълна реалност, в действие, в активност, в този живот, в тази реалност, в която се намираме, това означава, че другите ни реалности също ще са пълни. Другите паралелни реалности, паралелни светове, сънят ни ще бъде пълен и всичко ще ни се случва изключително пълно, само защото, забележете, ние сме избрали в тази реалност да бъдем пълноценни. Философите пък се занимават и разглеждат реалността в два аспекта, в два проблема, бих я казал. Това е природна реалност, така да кажа, аз го разглеждам като принцип на природата. Хубаво е да ги разграничим нещата и е важно това нещо, защото ако ние свариме часовниците си в това каква е природата и реалността, която се намира в природата, тогава ще сме много по-близки до самата природа. Второто нещо, което философите разграничават, е възприятието. Т.е. как разума се отнася към реалността. Това е нещо, което философите много харесват и дискутират над това. Обаче там е целият този свят, който ние се намираме. Там са възприятията, които с времето имаме. Там е религията, там са вярванията, там е езикът, там е нашата култура. Точно за това различните народи по света имат различна представа, вярвания, различна реалност. Нали? В главите тя се обособява на база тази съвкупност от тези неща, които ви споменах. Какво някои примери да дам за реалността? Какво примерно е реалност? Миналия път споменах за страха. Реалност е когато сме в природата и срещнем диво животно. Реалност е когато ние се страхуваме от това животно. Не е реалност обаче, когато ние се прибереме и няма диво животно вкъщи и ние се страхуваме от него. Тогава вече ние сме в емоцията и отиваме в и захранваме друга паралелна реалност, забележете, в бъдещето. Така я подхранваме. Случая и смисъл на това нещо е ние да отрежем тази връзка и да не подхранваме тази паралелна реалност. Защото когато ние подхранваме там паралелната реалност, това означава, че тази паралелна реалност съществува. И ние губим енергия.
А смисълът е точно това нещо, да откъснем и да живееме тук и сега. Какво означава да живееме тук и сега, когато вече няма заплаха и сме в обстоятелства, които живота около нас не предразполага да се страхуваме от диви животни. Нека да се концентрираме тук и сега върху нещата, а не да ни идват такива мисли в главата, защото ние така захранваме други паралелни реалности. Другите примери, които исках да дам за тази реалност е... Примерно, реално е, когато се запали една сграда и човек е близо до нея, да вдишаш от дима, да си близо там, защото ти не можеш да направиш нищо. Обаче не е реално, когато се прибереме в къщи и си запалиме цигара и дишаме този въздух. Това не е реално. Защо? Защото ние така бягаме от реалността, която се намираме. Много често тези навици, които имаме с алкохол, цигари, сладко, хапвания, са бягство от реалността, която се намираме. Когато бягаме от реалността, тогава ние отиваме в паралелна реалност, в това, което обясних. Паралелната реалност не е тази реалност, в която съществуваме. И е хубаво да разбереме как може да замениме тази паралелна реалност, като бягство, да кажем, алкохол, цигари, наркотици, всякакви, непрекъснато хапване. Трябва да усетим и да разберем защо това нещо ни кара да избягаме от реалността и от съществуването. Защото в реалността и в тялото, в което се намираме ние, то не иска тези неща. Точно тук е хубавото да разберем, че по някакъв начин може би връзката в органите, в мозъка, в цялото ни тяло някъде се е нарушила. Може би хубаво да си помислиме, нали, къде точно тази връзка се е нарушила, за да може да разбереме повече как да махнеме тези зависимости. Защото, пак казвам, така ние отиваме в друга реалност паралелна, където захранваме и не живеем в тази собствената нашата реалност, а бягаме от нея и захранваме другата реалност. Когато захранваме и бягаме в другата реалност, това означава, че ако живеем и в другата реалност, същото го правим и към нашата реалност. И тогава ние никога не сме тук и сега, единни, заедно, не действаме, т.е. нямаме тая реалност и не сме активни да направим нещата на 100%. Принципа, ето сега ще ви дам, записал съм си упражнението, което исках да ви дам. Как може да избягаме, т.е. да не бягаме от тази паралелна реалност, от реалността всъщност, която се намираме, вместо да отиваме да избягаме за до хладилника, да хапнеме нещо или да си отворим един шоколад, или да отидем на терасата да изпушим една цигара, или да се опитаме да скришно да пинеме някъде нещо, нали, или тотално да си заровиме главата в пясъка. Принципът е, преди да го направим това нещо, в разума, разбира се, нещото, с което може да го заменим, е тази медитативна практика, която ще ви дам, защото ние се намираме в тази нашата реалност. Медитативната практика е много проста. Затваряме си очичките, които искат, направете го сега, и влизат вътре в тялото. Тоест, нека когато сме с затворени очи и влезнем вътре в тялото си, ние усещаме самото тяло. Това е нашата реалност. Тогава може да се разходиме по гръбначния стълб от епифизата до опашната кост, да направим няколко дълбоки вдишвания, да усетиме шийните прешлени. След това да усетиме тялото, всички органи, да усетиме белите дробове, да усетиме черния дроб, да усетиме сърцето, да усетиме жлъчката, панкреаса, да усетиме далака, диафрагмата, да усетиме стомаха, да усетиме бъбриците, да усетиме дванадесетопръстника, да усетиме тънките черва, дебелото черво, правото черво, да усетиме пикочния мехур, нека да усетиме костната система, да усетиме ставите, тазобедрените стави, да усетиме ръцете, да усетиме краката си. Когато го направим това нещо,
ние може да се свържеме с планетата, с космоса и да усетим как тези две енергии влизат в нас. Заедно с нас, това триединство, което усещаме, да направим така, че една топка от божествена светлина, от безусловна любов да ни обгърне. Направете тази медитация и тренирайте няколко пъти преди да избягаме от реалността, за да я заменим с нещо друго. Защо? Защото ние оставаме в тази реалност. Искам да ви кажа, че точно в тази реалност човек получава изключително много енергия. В другите варианти ние губиме наистина изключително много енергия. Така, пак споменах, захранваме други паралелни реалности. Това е една от причините, поради която всъщност другите паралелни реалности съществуват. А защото ние ги захранваме. Защото ние избираме да бъдем на много места едновременно. Защото когато избираме да избягаме от ролята си в тази реалност, в тази действителност, ние веднага включваме в друга роля. Ние включваме в роля, в която всъщност искаме да се заземиме. В която заземяването ни бяга по някакъв начин. Принципа на реалността е, че планетата Земя до 2012 година реално погледнато трябваше да приключи съществуването си или беше написано така в планетарен план. Което означава, че нашите души, всички тези, които са родени след 2012 година, са се записали наново, защото изчакваха какво ще стане и как човечеството се продължи да се развива. Истината, че ние минахме по благодат това нещо, наречено живот на планетата Земя, защото се осъзнаха, голяма част от хората се осъзнаха. 144 000 човека осъзнаха своето съществуване и след този принцип, след 2012 година, всъщност ние почнахме да живеем в друга реалност. Ето ви част от темата. Което означаваше, че нашите души, нашите висши ясове, пренаписаха договорите. Тоест, пренаписаха абсолютно всичко, което се случва на нас. Тези, които искаха, разбира се, да останат в този преходен период, в който все още имаме продължение. Има, разбира се, нови игри. Новите игри, както виждате, са коронавируси, съответно смяна на правителства, разделяния, обединения, властване на мамона, на богатството, на парите. И смисъла на играта е как може човечеството да удържи, как може хората, душите да не се подведат, за да може да изиграят играта. Така че, ето ви една огромна реалност, в която е хубаво ние обаче да познаваме принципа, в който реалността на планетата и на Слънцето, което се движи, всъщност определя такта и цикъла и процесите. Затова е хубаво да си сверяваме часовника по Слънцето и по планетата Земя. Точно затова тази реалност, в която ние сме си изградили като възприятие, старата енергия, религия, езици, вяра, всичките тези неща, е хубаво от време на време да се услушаме и да си свериме часовника с планетата Земя, защото реалността на двете неща се различава. Това е принцип, в който някои от хората, не разбирайки го, всъщност страдат. Как общуват органите? Приятели в нашето тяло, те общуват с нервната система. Не случайно учените напоследък откриха как от хранопровода надолу цялата ни хранителна система, всичко е така покрито с неврони. Всъщност се оказва, че тези същите неврони, които ги има в мозъка, ги има от устата, хранопровода надолу, стомаха, червата, навсякъде.
И всъщност точно за това е принцип, когато ни боли главата, всъщност много често ние имаме проблеми от като се почне от хранопровода до червата. Защо го казвам това нещо? Защото тази реалност, в която живееме, е хубаво да познаваме какво прави нашето тяло, как реагира. И точно затова автоимунните ни заболявания са изключително активни в днешно време, защото аз съм замервал с радиестезията, че процентно ние всичките се намираме в такава автоимунно несъответствие. Тоест, най-голяма част от хората, които отключват такива автоимунни заболявания, когато какво означава това? Това означава нервната система да е враг с кръвоносната система. Тоест да не се познават. А кръвоносната система да познава нервната система като чуждо тяло и да почнат атаките. Това нещо би могло да се случи, защото има липса на светлина, защото много са нещата, но най-вече защото ние не живееме тази реалност, в която сме тук и сега. Ани, здравей! Привет! Каква е връзката между възможностите да променяме реалността и свободната воля? Нека да уточниме свободна воля. Аз по принцип споменах няколко пъти свободната воля. За мен ще го кажа, че е избор. За да не изпадаме в подробности, защото аз мисля, че свободна воля нямаме, но да кажем, че имаме избор как да реагираме в дадена ситуация. Как може да променяме реалността, когато избираме да бъдем активни, а не точно обратното да сме в мързел? Защото когато сме активни, ние влизаме в това да получаваме енергия. А особено когато го правим с това да помагаме на другите хора, всъщност ние получаваме изключително много количество енергия. Как може да променим нашата реалност е като повече се доверяваме на интуицията. Това, което споменах за петте сетива, е изключително важно, защото ние получаваме информация за реалността с нашите пет сетива. Затова е хубаво винаги да ги държиме на 6, както се казва, да ги обучаваме. Зрението. Имам специални упражнения, които Бейтс на времето е гледал индианците с имена Орлов поглед, Ястребово око и е видял, че от малки ги учат да правят упражнения. След това Норбеков взима тези упражнения. Затова осморките, които се случват с въртенето на очите наляво, надясно, нагоре, надолу, без да си въртиш главата, е това да развиеш сензориката с очите. Затворете си очите и слушайте. Това е също в природата. Изключително много концентрира и развива слуха. След това отидете при цветята и почвайте да душите, да миришете. Да. Особено сега коронавируса, как по принцип маха сензориката, особено обонянието, директно ни изключват от тази реалност, в която се намираме. Ние няма как да сме в тази реалност. В реалността на пет сетива остават хората, които имат тази сензорика, които не са изключени от сензора. Затова винаги казвам обонянието. Развивайте го. Магазини, където има такива мириси, миришете. Цветята, миришете ги. Развивайте го това нещо. С затворени очи усещайте нещата. След това вкусовите сензори, вкусовото възприятие. Хапвайте, обаче дъвчете храната, за да усетите с вкуса истинската храна. Яжте истинска храна, да кажем сурова храна, която не са такива парникови зеленчуци и отглеждани изкуствено. Се свържете с природата, за да може да настроиме нашия часовник, защото това е реалността, в която живееме. Когато ние настроиме нашия часовник, тогава петте ни сетива ще са окей. Това ще развие нашата интуиция. Тогава ние ще може да променяме нашата реалност. Ето го по-дълбокия, по-дълъг отговор, който може би очакваше.
възможността да променяме реалността е с нашата интуиция. Другото нещо, което е с тази безусловна любов, която и миналия път споменах, която не е това да обичаме, защото в думата обич има бич, а в това да се свържеме с безусловна любов към всяко нещо, което е около нас. Ако намерим принципа и как, къде и как да го правим това нещо в ситуации, когато някой човек страда без да обръщаме глава, му подадеме просто една безусловна любов, нали, със състрадание към него, просто едни добри мисли, нека тази безусловна любов, която ние даваме към всяко едно човешко същество или не само човешко същество, същество към това е всъщност да се свържеме и да дадем сигнал на Вселената, на Всемира, на космоса, че всъщност ние сме се запътили и сме избрали пътя към това да разберем какво е духовността, а не да се свързваме с материята. Защото аз ви казах и миналия път, ако се свързваме прекалено много с материята, това означава, че ние избираме твърдостта и плътността на материята, а не това да се отделим от нея. Как се отделим от нея? Когато правим подаръци на другите, когато всъщност разкъсваме тази материя, за да може да дадем принцип на Вселената, че ние искаме да сме, откриватели на невидимия свят, на други реалности. Защото тази реалност, в която се намираме, искаме да я променим. Така. Доколко е реална, аз изследвам един план, в който съм си написал точките, доколко реална е реалността, в която живееме. Ами точно до толкова, доколкото всъщност реални сме и ние. Ако не бягаме от работа, ако не бягаме от реалността, което споменах с тези с цигарите, с алкохола, с прекалено много храна. Всъщност това, ако не бягаме от тези неща и сме в тук и сега, реално погледнато, реалността, в която живееме, е тази реалност, която се намираме и ние, защото тялото ни е подредено. Правете си тази медитативна практика. Същото важи и за партньорството. Ако се прибираме с кеф при партньора, нали, споделяме, тогава реалността, която живееме, този живот, това е нашия живот. Това е реалността, в която живеем. Ако искаме и бягаме и не искаме да се прибереме, това означава, че ние не се намираме в правилната реалност. Тогава по-добрият вариант е да промениме нещо. Нека да промениме, първо да видим как може да оправиме нещата, как може да дадеме ние от себе си това, което искаме от партньора си, за да може да след това да имаме, как се казва, очи да казваме и да искаме от него той да се промени и да заживеем заедно в тази реалност, която е готина и за нас. Иначе се намираме в друга, в изкривена паралелна реалност. В тази изкривена паралелна реалност ние ще намерим абсолютно същото. С това действието е в тази реалност. Ние трябва да дадем максимум от себе си. Така ни пише пак. Да, в една важна ситуация тялото ми много ясно ми даде информация какво решение да избера. И така промених реалността си. Да. Да, ти ме напомняш за случай, може би, когато човек избира, примерно, дълго време е мислил да напусне дадено нещо. Приятелски кръг, ако искате. Работа. Ако искате да повече да не влиза в дадено заведение, защото това му идва до тука, точно тогава се случва така, че когато се затвори тази врата, обаче правиш усилие осъзнато да го направиш, тогава се отварят две други. Те могат да се отворят и пет между другото. И тогава имаш възможност да избираш. Ето тук, което каза Шани ти,
дали имаме свободна воля. Ами не, нямаме свободна воля, но имаме възможност да избираме. Имаме възможност да избираме по този път, по който се намираме, посоката е много важна, коя врата да влезнем. Нали, вече имаме избор. Няма една, но ние сме затворили там, където тази реалност не ни харесва. Там, където имаме проблеми. Напускаме дадена работа, която не ни харесва и абсолютно веднага ни се отварят възможности за други процеси. Това аз винаги съм го давал примера с пилето на дървото. Дали складира, то не е катеричка, нали? Да, даже и катериците понякога складират жълъди и не знаят къде ги складират, забравят просто, нямат капацитета да помнат. Пилето се ражда на другия ден и някъде търси храна и то си намира храна, защото такава е програмата му. По същия начин и при ние. При нас всичко е написано. Не се страхувайте от бъдещето. Страхът е измамната реалност, в която живеем. И това е заради нашата вяра, заради тези неща, с които са ни потискали, с които са ни травмирали. И ние това го предаваме на нашите деца като травми. Ако успеем да им обясним живота по един по-различен начин след 2012 година, точно за това се раждат и такива деца, които буквално не ги интересуват, те искат да разрушат този свят, който ние сме изградили по някакъв начин нашите майки и бащи, защото не го приемат, защото те знаят, идват с програмата, че това не е окей. Те са вече на друга планета. Няма да забравя, на един от лайфовете, един от хората ми написа коментар: ти си много тъп, Никола. После видях, че това е дете на 9 години. Докато философски в лайф аз не знаех, че на 9 години му обяснявах, че всъщност мога да му помогна да излезне и да бъде по-остър. Всъщност детето реагира как са се преплели нашите реалности, нашите пътища, но то си реагира. То не разбира от тази информация, тази реалност, в която се намирам. Аз директно си се заявява: ти си много тъп. Което, нали, шок в първия случай. Сетих се за реалността, която е измамната реалност, като споменах деца, игрите. Тази реалност, виртуалната, в която те се намират и всички ние се намираме, защото използваме електронни устройства, трябва да има граници. Защото когато децата ни започват да сънуват, и не само децата ни, когато започват да сънуват прекалено много емоции и започваме да сънуваме тази игра, в която се намираме, това означава, че ние сме прекрачили границите и вече сме в онази виртуална реалност, от която сме зависими. На мен ми се случвало, аз съм го преживявал това нещо на времето, разбрах как работи, спрях го. Много имаше естествено проблем при спирането, но го спрях. Тази зависимост при играта ние родителите трябва да контролираме с децата си, защото така стават тези зависимости, от които децата после трудно биха могли да разберат кое е истинската реалност. И те започват да живеят непрекъснато в тази реалност, която всъщност не е реалността на планетата, която живеем. И затова е хубаво да си сверяваме часовниците и ние самите да им сверяваме часовниците с планетата Земя. Т.е. да излезнат, да потичат, да разберат като паднат, когато се ожуват, какво означава това да си сверят часовниците. Така че ето ви тая реалност, която е изключително интересна. Мони пише: има ли разлика между реалността и заземяването? Заземяването е много важно, за да може да сме тук и сега в тази реалност, в която сме избрали. Ако ние сме заземени, аз затова изпоменах, че когато човек отива и отива да пуши, да хапне нещо, да удари една, той всъщност го прави, за да може да се заземи. Той всъщност търси вариант да избяга, за да може да е по-заземен, да усети сигурността, защото му се клати тази реалност, в която се намира.
Ако ние обаче с медитативни практики, с енергийни упражнения си правим непрекъснато това заземяване, което ви споменах всяка сутрин с планетата Земя, с космоса, с благодарност да се свържеме с душата си, за да намериме принципа на божествената енергия, за да може да разбереме какво е единството, тогава ние винаги ще сме заземени. Тогава нашия часовник винаги ще показва точното време. А няма да е, примерно, назад или напред. И тогава да имаме проблем, когато влизаме в тази реалност, в която живеем. Надявам се, ти отговорих, Мони. Благодаря ти за въпроса. Да, заземяването е изключително важно. Така. Така, хубаво е да не се саботираме. Това е нещо, което е изключително важно. Да не се саботираме, когато променяме нашата реалност и да махаме, нали, сънят ни да бъде чист. Да бъде чист означава да вечерта да изчистиме тези емоционални зависимости от деня, които сме натрупали, за да може да сме по-лесно да може да се заземяването направи връзки с Мони, с твоя въпрос. Ако сънуваш често прекалено много, това означава, че не си в твоята реалност, която е написано като договор и не ти е лесно, което означава, че трябва да махнеш мислите. Мислите и емоциите са реално погледнато проекция на живота, но не самия живот. Спомняте си минали път, когато споменах за илюзиите, цилиндричното тяло, което имаше проекция от едната страна като кръг, а от другата страна като правоъгълник. Всъщност, ако ние го гледаме и сме в единия свят, който е кръг, го виждаме като кръг, а от другата страна всички други, които са в тази реалност, която го виждат като правоъгълник, и двата варианта са верни. Но всъщност истината е, че тялото е цилиндрично. Нали? За да го постигнем това нещо, трябва да минем в една реалност нагоре, т.е. в едно измерение, в една друга реалност. Така че, ако имаме прекалено много мисли и емоции, всъщност това не е живота, това са проекциите. Минаването в по-високото измерение, по-високата реалност, така да се каже, е яснота, визия, усещане, петте сетива, което е нашата интуиция, разбиране на принципа на божественото, защото божественото е цялото. Ние трябва да разбираме, че всички сме свързани. Когато разбереме, че всички сме свързани, ние разбираме, че всъщност не може да нагрубяваме себе си, защото другия човек, който виждаме, това е себе си, това е огледалото, моето огледало. Хубаво е да нямаме яд, гняв, агресия, такива поведения. Това е принципа, в който всъщност разбираме цялото. Тогава може да се качим една идея нагоре, за да може да разбереме самия живот, а не да мислиме в мисли, в емоции, защото те проектират живота, но не са самия живот. Това е нещо, което е хубаво да разбереме. Как да излезнем от реалностите, които ни увреждат? Да, аз споменах, първо да засилим интуицията. Това е връзката ни с божествените енергии. И да разбереме принципите на Вселената или законите на Вселената. Нали? Едни от тези закони са, ние всички ги знаем, не кради, не убивай, не лъжи. Това е много, много актуално в днешно време. Всичките неща, които са написани в светите книги, в Библията, в Корана, ако искате, в... Всъщност това е принципът, в който евреите, един голям процент от хората в човечеството, евреите са много успешни. Защото от малки ги учат точно на тези закони. И те наистина ги спазват. Когато човек спази тези закони,
той наистина разбира принципа на единството и той става успешен човек. Затова наистина има изключително много успешни хора и изключително много неща, които се правят и компании, които са напред в бизнес. Нали? Защото принципа им е точно това нещо, когато има едни закони, които се спазват. Нали? Отделно, нали, знаете за Исус и това, че безусловната любов, себеотричането, уважението и това да ги правим нещата към другите хора е тази безусловна любов, която е нещото по-велико от тези закони. Това е, както се казва, next level. Нали? Добре, приятели. Един от въпросите е колко реалности има. Реалностите са толкова, колкото може нашата глава и Вселената да я изчисли на база нашата способност, нашата подредба в тялото и това как сме развили нашия мозък. Колко паралелни реалности, колко реалности има, сега съм ви подготвил. Искам да ви покажа. Всъщност това е едно филмче, което много интересно. Наблюдавайте как една снимка на куче през една машинка, която минава, се нарязва на едни ленти. Вижте сега тези ленти от тази снимка, как ги разделя и получава всъщност изображение на две кучета. Същите тези две кучета отново ги разделя на същата тази картинка и отново разделя паралелните реалности на тези две кучета. За да получи 4 кучета. Вижте как от една картинка всъщност ние получихме 4 различни кучета, които са една и съща картинка, едно и също изображение. Ето ви още малко от илюзиите на днешното време, как огледалото обръща нещата и всъщност от квадратна структура всъщност се получава кръг след след отражение. Това са нашите отражения, огледала, които ние виждаме в другите хора, които, както виждате, са същите тези наши неща, които ние притежаваме, само че се виждат по различен начин. Ето вижте как пише лон и изведнъж водата променя цифрите. 800 плюс 81 всъщност се сменят на 008 плюс 180 стават 188. Една илюзия. И тук още едно малко нещо с, може би сте го виждали, с илюзия 2D. Как с помощта на разделяне на изображението се получава движещ обект в 2D. И да, това е задните колелета. Да. Това беше интересното нещо, което исках да ви покажа. И кой контролира реалността? Кой контролира реалността? Стигнахме до този въпрос преди медитативното упражнение, което съм ви подготвил. Ами, този, който действа. Това е смисъла на реалността, приятели, е да действаме.
Този, който действа, всъщност контролира реалността. Ако ние действаме в паралелната реалност, всъщност там ни се случват нещата. Затова е хубаво да действаме тук и сега, за да може да имаме контрол върху нашата реалност. Ако това нещо го правим в нашето тяло с баланс, с подреждане на елементите в тялото ни, тогава всъщност ние контролираме нашата реалност. Ако го направим с душата си, ако го направим с планетата и с космоса, тогава сме в единство. Тогава ни се отварят възможности за тънките енергии. Всъщност това е достъпът ни до тънките енергии. Няма как да ни имаме достъп до тънките енергии, божествените тънки енергии, защото душата има връзка там. Ако нямаме връзка с душата си, ако ние не овладеем и не контролираме нашата реалност, в която се намираме. Така. Реални ли са сънищата и хората? Едно от миналите лайфове имах такъв въпрос. Не забравяйте, че това са нашите отражения, което видяхте в примера, който преди малко ви дадох в водата. И един от последните въпроси е как избираме реалността. Ние избираме с нашите мисли, с нашите думи и с нашите действия, което споменах, така че и трите неща са верни. Имам още малко време. Съм ви приготвил една готина медитация, разбира се, за всички тези от вас, които искат да напреднат. Аз ви казах и друг път, много е важно тези медитации да се правят. Правете ги честичко. Те са свързани, няма да ви карам да ходите никъде, минало, бъдеще. Те са много често в нас. Затова е изключително важно ние да работим с нашето тяло, в тая реалност, в която се намира. Затова тези от вас, които искат, нека да си затворят очите и да направят заедно с мен това интересно упражнение, което наистина е свързано само с нашето тяло. Влезнете в себе си, успокойте дишането. Дишвайте няколко пъти с помощта на корема. Усетете как вдишвате студен въздух през ноздрите, който влиза, и как издишвате топлия въздух. Успокойте тялото, успокойте главата, очите, веждите, челото, носът, бузите, ушите, устните. Успокойте брадата, врата и шията. Бавно се спуснете надолу по тялото. Успокойте раменете, ръцете, лактите, китките, дланите. Влезте вътре в тялото си, в гръдния кош. Усетете пелетове, черния дроб, сърцето, жлъчката, панкреаса. Отпуснете стомаха, червата. Отпуснете пълбреците, пикучния мехур, половите органи. Отпуснете костната система, тазата, зобедрените стави. Отпуснете краката, пръстите, глезените, петите, стъпалата, пръстите на краката. Усетете цялото тяло отпуснато и спокойно, отпускайки все повече дъхът. А сега с мисълта се пренесете в горната част на главата, в епифизата, където се намира, се едно с асансьор, се качвате нагоре по гръбначния стълб. Вижте как асансьора се отваря и вие влизате в едно голямо пространство. И вижте как пред вас има един пулт за управление, с един бутон отваряне, натиснете го и вижте как очите се отварят и вие виждате света през вашите очи. Вижте, разгледайте пулта за управление. Там има много бутони, копчета, лостове.
Всичко това е интуитивно. Усетете и се свържете с тази схема за контрол. Това е вашата глава. И погледнете напред. И вижте отделни острови или енергийни топки, сфери. Всяка една сфера, всяка една топка, всеки един остров е нещо, с което вие сте свързани. Усетете топките като остров на игрите, на забавленията. Усетете сферата, в която се обучавате. Усетете мястото, което е за комуникация. Усетете другия остров, сфера, която е за родителите, за партньорските взаимоотношения също има остров. Вижте различните острови във вашия живот и вижте как са свързани те. Ако някъде има нарушени връзки, интуитивно с командните лостове оправете тези връзки, захранете съответните енергийни сфери и вижте как енергията започва да тече, те се оживяват и стават все по-цветни и изкрящи. Усетете тези реалности, които са важни за вас. Съхранете ги с необходимата енергия. Вижте как оживяват. Там са и вашите спомени. Почувствайте се добре от връзката с тези реалности. И вижте как енергията между тях започва да тече като обмяна. А сега бъдете отново в залата, доволни, радостни от това, което направихте и от това, че открихте всички ваши реалности и те работят и вие сте били там с пълната си яркост и светлина. А сега отново натиснете бутона за затваряне на очите. Вижте как бавно се спуска. И се отправете назад към асансьора. Да излезнете от контролната зала. И да се върнете в вашите възприятия тук и сега. Ето това упражнение, приятели, може бавно вече да се върнете, да усетите тялото си. Това нещо е едно кратко упражнение, което може да практикувате за това как може да захранвате вашите реалности, тези, които сте преживели и тези, които предстоят да направите, за да могат наистина да сте пълноценни в живота, в който живеете, а да не отивате и да не захранвате паралелни реалности, които не са записани в принципа на вашия живот, с цел да измъкват от енергията ви. Аз ви благодаря наистина за
това, че бяхме заедно,